Приятели, дойдоха ни новите големи силиконови подложки на Супер Петит за оцветяване. Елате да ви покажа. Знаете, че големите силиконови подложки препоръчваме за деца около 3 годишна възраст. Имаме две различни варианта. Едностранен, който е предимно за оцветяване, и от него имаме най-различни, свързани с замъци, животни, също така морското дъно, имаме и космоса. А вече тези, които са образователните, те са двустранни. От едната страна е повече свързано с оцветяване, а от другата с обучение. От тях пък имаме, примерно, фермата, също така с редове за писане. Имаме атласа, където може да видим всяко едно животно от кой континент идва. Можем да броим заедно с този комплект, и също така динозаврите от другата страна са с квадратчета, перфектни за математически изчисления. Всяка силиконова подложка идва с водорастворими фломастри, които изключително лесно се почистват, виждате, без никакъв натиск. Важно е след това да потушим преди следващо използване. Макар че са толкова големи, не се притеснявайте, защото силиконът е изключително пластичен и не се мачка, така че съвсем спокойно може да сложите подложките в който и да е несесер, и също така с фломастри, и става перфектната играчка за изпът. Силиконовите подложки за оцветяване и обучителни игри на Супер Петит ще намерите на wittkit.bg.